Добър ден! В следобедните часове отново ни очакват почти летни температури. Над по-голямата част от страната ще остане предимно слънчево. Купести облаци ще се развиват само над планините, където на места ще превали. Вятърът е слаб от юго-исток. Максималните температури ще са от 26 до 31 градуса. Край морето духа до умерен източен вятър и показанията на термометрите там остават по-ниски – до 24-25 градуса. Морската вода е между 13 и 16 градуса. Над планините следобед ще се развиват купести облаци, от които на места в Рило-Родопския масив и Стара планина ще превали. На 1500 метра температурата ще достига 17-18 градуса, а на 2500 очакваме около 7-8. Вятърът ще бъде слаб от юг. Топлото и слънчево време у нас и на Балканите се дължи на област от високо атмосферно налягане, която вече няколко дни се задържа над тези райони. В същото време над западното Средиземноморие се оформя циклон, който носи облаци и валежи над Пиренеите и над Южна Франция. Заедно с това от север към тези райони се пренася студен въздух и температурите са доста ниски. В Испания над 1400 метра превалява дори и сняг и в много области на страната е обявен жълт код за опасност от обилни снеговалежи. У нас утре ще остане слънчево с купести облаци след обед над планинските райони. Максималните температури ще са около и над 30 градуса. В сряда и четвъртък над западните и северните части облачността ще се увеличава и на места не са изключени краткотрайни дъждове. В петък и събота ще има променлива облачност с условия за превалявания в западните райони. Температурите слабо ще се понижат. Такова време ни очаква. Хубав ден с Нова телевизия!